Pepe. Бипка, бипка, бипка. Ты же страна с нас за бипка. Те по-добре има и страната, с петочките полицаи, че изтрели. Та пет... Кой ще ли минава тук? Да. Сега... Ще кажем 5-6 приказки. Така, отчиваме да затваряме магистралата. На Бойко лимонките. Се пренасочиха протеста да ходили да затваряли петолъчката. Аз не знам кой минава през петолъчката, че да го затворим оттам. Всеки нормален човек минава през магистралата. Затова, ако искаме да се усети ефекта от нашите граждански действия, трябва да излезем на магистралата. Разбира се, това не е изгодно на тези, срещу които протестираме, включително и на част от тези, които протестират, защото установихме, че има доста политически замесени лица, които използват протестите за предизборнически кампании. Затова те са послушни, искат да имат проблеми. Затова разделят хората и ги пращат на места, където никой не минава, никой няма да попречат. Но ние продължаваме с тези, които смятат, че трябва да има резултат от тези действия, да затваряме именно пътищата, които са основни и следва да бъдат затворени, ако искаме да ни чуят. Ако не искаме да ни чуят, можем да си ходим да си пеем песнички по площадите, да играем хора. Разбира се, хората ще го приемат и си помислят, че става въпрос за някакъв празник, но ние не сме на празник. Това не е празник. Това е нашето прераждане. Ние се опитваме да направим едно истинско прераждане, а не израждане. Защото много хора ни правят разлика между прераждане и израждане, както и между промяна и подмяна. Наблюдаваме подмяна вече 30 години. Не помагаме на никой да в упражнението стани аз да седна. Затова предлагам на всички хора, които искат да се постигне резултат от нашите протести, нашите граждански действия, защото това вече не са протести за затварянето на магистралите. Това е вид гражданско неподчинение, част от измислената от Махатма Ганди мирна борба, чрез която той е изгонил Британската империя от короната и Индия. Така че продължаваме борбата по същия начин, без сила и без оръжие, което обезоръжава нашите врагове, тъй като те не могат легално да използват репресивните си сили, наемниците на режима, така наречената полиция, която е твърде много на човек от населението. Тук жандармерията в момента ни изпреварват. Сега ще оставим колите си долу и ще се опитаме да се качим на магистралата. Това е наше право. Разбира се, доколкото знаем, днес полицаите са инструктирани да не се допуска това нещо. Но тъй като гражданите имат това, ще се опитаме да поведем това нещо и да се случи. Трябва да се случи, защото иначе ще наблюдаваме поредната подмяна, тъй като голяма част от лидерите на така наречените тези протести, лидери, които са самопровъзгласили, са политически лица, председатели на партии, дъщерни на Българската социалистическа партия, както и ГЕРБ също е дъщерна на майката на БСП, БКП. Всички партии в България са дъщерни на БКП. Така че тези партии, които част от тях организират тези протести,
са точно маши в ръцете на досегашното статукво. Затова ние ще продължаваме да се борим и нашите протести са искрени и целят промяна в, на положението в нашата родина, а не подмяна. Разбира се, няма да заменяме старото с друго старо, което е доказано, че не работи. Сега пускам и сме вече близо до магистралата, затова ще видим сега какво ще стане. Това право да отбиваме къде я спрат, да? Да, отбивай тук. Отбивката ли спрат? Да. Знаеш, че хора много назад, бе. Те не ги спряха нещо. Не ги отбиха. Не знам. Не, идват. Чакай да дойдат хората. Братле, ще снимаш ли те? Ей, така, настрани. Значи аз съм пискал. Това, че някой ер са брал това. Защото няма да иска да тръгна късно. Не дори. Нека ги гледат. Значи как ще ги спрат, обратно. И да века пълната група. Ето ги е, протестиращи. Ето ги протестиращи. Ще дадите какво само взема яките от колата, че ти ще имам колата. Сърце, душа за България! Те повече от протестиращите полицаите, как това? Е, добре, е. Добре, хора. Да, то е ясно, че е народа, ама защото е хубаво, че някакво от тях може да се възприеме по друг начин. Как да се съберем? Това ли сме си тук? Долу не сме. Да, долу точно, да.
Ма и те не може. Не, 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 съберат само на група. Трябва да се съберат само. Дайте да се съберем. Айде, Ямбо! Айде, Ямбо! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа! За България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Айди, душа! За България! Е, вълно процесът, добро да поднаха. Много добра организация! Те се ночи, те ще протестират. Абе, какво е запърнен за това пак от тях? За това пътя? Не, трябва да ни бъде за това, душа за България! Сърце, душа за България! Сърце, душа за България! Е, аз мах... Бати убийците тук, бе, какво става, бе, човек? Но бургашка няма толкова... Боги страха, толкова тия хора, бе, гледай! Направо? Нито и не беше работа, хората да виждат. Добре, жива, верига, не иде. Ей, то е. Напомня ли на полицията, че работи за народа, че получава парите си и заплатите си от нас, а не от тези, срещу които протестираме и ние, и вие би трябвало да протестирате, тъй като вашето положение не е по-добро, отколкото нашето. Използват ви като маши срещу вашия народ. Използват ви като бухалки, в ръцете, на крадците и на предателите. Единственото правилно нещо, което може да направите, е да се присъедините към народа и другия вариант е да останете в историята като едни предатели. Защото това историята на никой не прощава. Историята никой няма и да подмине. Затова предлагам ви да се присъедините към нас, да се присъедините към нас и да покажете солидарността си към народа. Народа, който, към който вие имате доста грехове, тъй като вие допуснахте положението да се случи така. Защото протестираме. Имаме, да, претенции. Имаме точно конкретно претенции. Ако може да ги изпълните, ще ги дадем към вас. Нямаше нищо, което. Протестирайте без да нарушавате. Това е единствения начин да се протестира. Разбира се, това е начин да се протестира. Затова протестираме. Защото макаме валет, той е 20 лева пенсия. Може да живееш. Това нормално ли? И сега вие тук ни пречите да си кажем това, което искаме. Искаме да ви кажем, че Британската империя не е начинава това да чуи. Колонизираният индийски народ да протестира на гражданско неподчинение. Само българската полиция ли е по-лоша
от колониалната британска имперска полиция в Индия. Тъй като това, което се случва в една европейска държава, е недопустимо да се използват полицейските сили срещу народа. Дайте да говорим за нашите неща тук. Аз ще му кажа на полицаите. Искам да отидем на магистралата. Защо? То как няма да нямам право. Заявено право сега. Ли пред агенция път ми? И вижте, аз защото път Бойко така им е наредил. Еми. Път Бойко така им е наредил. Ето ние сме тук без... Ама ние сме граждани, отиваме опасни в нашата рутина. Тогава какъв е проблема? Проблема е, че не сте заявили пред агенция пътна инфраструктура да ви дали разрешение. Сега ще заявим. Ама чакайте, ние се разхождаме в България, не се разхождаме в Турция. Не сплатили сме си данъците и тая... Е тоя асфалт е... Ми на наш риск не може да се качим, но аз не набърка на лична бъс някой. Прития магистралата ни ще излезем. Имате кметове на общините, които са. Този път, който казвате, че е от промоща... Не ви ли омръзна да ви използват срещу народа? Да, вашите деца да не бъдат са на по-добро положение от нашия. А, 100%. Вашите деца да бъдат господа. Какво ви обещаха? Какво хвърлят ви едни трохички? И вие утре ще взимате 300 лет пенсия. При положение, че ви заслужавате цели 400. Много повече и много по-големи заплати, които се дават в една държава, в Европейския съюз за полицаите. Те ви хвърлят едни трохички и ви използват като бухалки срещу народа. Тогава позволете ни, бъдете с нас. Бъдете с нас тогава. Ние няма да нарушаваме обществен ред. Учаваме да изразим гражданството си недоволство съгласно закона. Това нещо е уредено в Конституцията на Република България. Ще протестираме и ще пеем песни, ще както е удобно на управляващите, или ще излизаме и ще затваряме пътища. Който излезе без автомобил, не може да разбере. Разбира се, това е вече задължение на полицията да го обезпечи. Тъй като ние имаме право, разбира се, но ние искаме да излезем на магистралата да покажем нашето недоволство. В момента вие не нарушавате нашите конституционни права. И те имат конституционни права. Да ни нямат конституционни права. Така като мен не е дошъл да се оплаче, да каже, е, пичо, претречите. Разбира се, тези права са в колизия и винаги на първо място е правото на народа да протестира. Затова това е обявено още от Френската революция, Американската революция, така че в картата на правата на човека основните неща. Нямате обявено, че ще се качвате и имате разрешение от агенция. Ние сме граждани, нямаме право да се разхождаме. Защо не филмира господина и на паркинга не прави видео? Защото вие защо филмирате? Ами защото ви не камерите? Чакайте, аз не искам да ме снимате. По закон имаме право да ви снимаме. Може, вие сте от организатори. Не съм от организатори. Няма организатори. Няма организатори. Ето, народа. Няма значение кой организатор е. Ви ни попитахте, може ли да снимаме. Добре, тук сме на магистралата, но там бяхме на паркинга и си говорихме. С какво право идвате да ме снимате, без да сте ме питали? Аз не искам да ме снимате. Ами там колега да ви кажа в момента как се лука. Ами как аз го видях, как записвам колега срещу нас, защо? Някъде пише ли, че? Защо? По принцип. Добре, дайте да го питаме какъв е. Той има закон, не може да ме снимате. Който и да е. Защо? Ма не съм професор, никой няма право да ме снима. Ами нищо не сме правили още. Сега аз да отида на кафето да си пия кафе, вие да си пия. Не мога да пия кафе ли? Това е манипулация. Ами, добре, защо на паркинга наснивахте? Каква е целта? После на турмозите и да напривиквате ли? Никой не е в турмоз. Ами как да не е? Как да не е? Знаете ли колко хора вече има споделени, са ми писали актове и са ги привикали в полицията, да ги сплашват и да не ми пишат такова. Какво са нарушавали? Че излезли да се кажат права, че не са съгласни с политиката ли? Кое е нарушаване? Много ви се моля. Не сме в 15 век тук, нито някаква диктатура не че е допуснен. А път е възел петолочката, движението е спрямо само в кутърно, от и това кога. Браво! Ние просто в България решиха, че могат да правят всички, каквото си знаят. Айде гора на магистралата! Айде! Айде гора! Дигнете си ръцете! Мирно, тихо, тихо! А крадливото племе в парламента си прави каквото си иска за тях, що не ги е спричи тях. Трябва да застанете с народа, а не против него. Че е шефа да ни кажа? Кога ги е страх толкова тия хора, че така ги пазите, бе?
Аз един човек не съм чул от магистралата, а се оплачи, че го застане. Ме да, дай че питаме хората от магистралата дали има. Да, който има възражение там, камиони, който коли да питаме. Който иска да мине, го пускаме веднага. Да, просто трябва да бърда нещо, пускай го. Ако има линейка, просто сигнал пак ще я пускаме. Да, по линейки, пожарни винаги сме пускали. Коли с специален режим винаги сме пускали. Ние искаме просто да бъдем чути. Ако спрете три патрухите, хората ще спират, няма да стане ПТП, няма да има проблем. Затворена на двърга. Аз ви казвам, и утре вие ще взимате 600 лв. Пенсия. Ще има 10 заплати напред, преференции. Ами нека си ги взимате. Не, няма, нека си взимате, че ми скочаха. Здраве, те са на пътя. В коя държава го имат ви нещо? Да помагате на нас. Момчета, ние сме от една страна. Тези, които ви настройват срещу нас, са крадци и измамници и вие трябва да ги арестувате. А не да изпълнявате техните незаконни заповеди. Защото рано или късно за всеки ще има завъзмездие. България един ден ще дойде нормална власт. И всеки, кой пото е направил, ръката ще отдаде на всеки му дължимото. Остана с тая нова болница в Ямбол. Избрахме Гершко и до там. Колеги, вие доволни ли сте от режима в момента? И нямам право да сме. Ама те, първо, преди да са полицаи, първо са хора и на следващото място са българи. Чак тогава са полицаи. Затова ви трябва да изберете какви сте. Хора българи или наемниците на режима. Така наречената полиция. Защото точно така излиза. Че ви сте наемниците на режима. Пък ние сме престъпници. Не, ние не сме престъпници. Ние сме хора, които търсят свободата си и са изправени срещу други хора, които също са им отнета свободата. Нямат достатъчно силна воля и характер да се противопоставят на настоящото положение и изпълняват заповедите, за да може да остане статуквото. За да можат техните деца да избягат, както и нашите. За да могат да говорят с децата само по скайп. За да могат да се чудят в кой джоб да бръкнат, когато трябва да се платят тока. Ето за това да използват вас срещу нас. За да може и вие да сте зле, и ние да сме зле. Това е положението, приятели. Имаше достойни полицаи във Варна и в Перник, които свалиха каските. Дали вие ще сте достойни или недостойни, от вас зависи. Ние ви гарантираме, че вашите деца ви гледат в момента и ще ви видят. Както и вашите роднини и вашите съседи. Как ще ги погледнете вие в очите, след като сте извършили това предателство спрямо България. Ние тук не сме по наше желание. Ние сме по желание да сменим тази система. Тази система, която мачка вас, не по-малко от нас. Колко е заплатата на един полицай в Европейския съюз и колко е вашата заплата? Как преживявате ви с 700 лева? Много добре знаете, че Вие получавате едни трохички, а полицията е натъпкана с едни костюмари, които абсолютно никаква работа не вършат, а хората, които сте на улицата, ви използват просто като бухалки. И после ви изхвърлят като бръсни кучета и накрая си измиват ръце, че ви сте виновни за цялото положение. Това е положението в България. Хората, които сте на улицата, обикновените полицаи, ви използват като мъши срещу народа. А тези костюмарите, които седят горе по кабинетите, нямат нито един осъден престъпник, нито един осъден политик, нито един осъден наркобос. България е на последно място по свобода на словото. А тези заповеди, които изпълнявате, са причината за това положение. Затова нормалното и най-нормалното в момента е да застанете на страната на народа, а не на страната на поробителя. Те искат, ма не им позволяват. Въпрос на воля, въпрос на идеали и на принципи. Както казах, преди да сте полицаи, вие сте хора и българи.
Но за вас, ако това не е толкова важно, вече хората имат право да се направят изводите за вас. Единственото правилно нещо е в момента да допуснете гражданите да отидат, където им е разрешено да ходят, където се искат в България. Тъй като България не е колония, България не е поробена, България не е потропство. И ви в момента изпълнявате това, което са изпълнявали за тяхната по време на турското робство. И е точно така и вие много добре го знаете. Вие не разбирате ли, че нарочно в момента са ви поставили в такава колона, защото те искат, те желаят, те неистово желаят да окървавят този протест. Затова са ви оставили тук, за да можем ние да се опитаме да ви пробием и после този протест да бъде окървавен. Вие да бъдете използвани като мъши в ръцете на тези, които ни мачкат. Мачкат и вас. Зато и направиш. Това в момента е една провокация от полицията. Провокация спрямо народа. Само че полицията трябва да застане на страната на закона. Защото закона е този, който вие трябва да изпълнявате. А не заповедите на едни престъпници, които трябваше отдавна да са в затвора, а пък щом не можем да ги вкараме в затвора, трябва просто да изтекат в канализацията, където им е мястото, или да бъдат заключени по зоологическите градини. Дайте да ходим на КВН Сливен, пеша. Да, добре, пеша, може ли да се движим? Да, всичко. Има банкет, пеша, искаме да се разходим. Да запишем го, като казва, че не може. Много е КВН Сливен, гачета, тъй, значи не можем да отидем пеша до Сливен, така ли? Какво е проблема? Не, кола, защо не можем да отидем пеша до Сливен? Пеша, няма да заставаме тук на магистралата. Няма да пушаме пътя, просто се минаваме. Е, това е провокация сега в момента от полицията. Полицията иска в момента да стигне до сблъската си, обаче това нещо няма да стане. Ние няма да направим така, че да има сблъсъци и да приключи всичко. Ние ще бъдем тук всеки ден и това е ясно, че ние никога няма да ви подкрепим вас повече. Защото видим, това е ясно. Това е ясно. Въпрос на воля. Въпрос на воля. Полицаите във Варна. Защото трябва да сме едини. Не да чуш полицай, трябва да знаеш, че ти помогне. Не да знаеш, че стане проблем, като имаш полицай. Ако питате всеки един тук какво мисли за полицаите... Не тука. Ако питаме всеки българин какво мисли за полицията, дали ще има 2%, които вярват в нея? 2% едва ли ще има? Във Франция няма нито един полицай да се намеси. Просто хората си... Е, това е. Наемниците на режима спират протестите. Само че... Ма не, те ще минат до нашето, те ще станат да протестират. И ние ще станем, ще кажем, няма смисъл да протестират. Които искат да минат, най-вероятно има и деца в тия коли, има и възрастни хора. Те също искат да минат. Вие какво правите сега тук? Вие също им пречите. Да, кой такова ги пускайте на мен. Някой координира ли там оная колона? Ало, къде е господина? Може ли за малко? Се зададе някой, отговори ли ти? Нито един, с каменни лица. Само гледат с каменни лица. Ама нито един. Добре, това е вие. Говорят тук на уши. Това е. Нито и трябва ли ми да им? Там някой координира ли нещата? Координира ли ги за дебасите? Ами, дръпнете се да минават колите. И аз казвам да са дърпотива. Ето, ние сме тук, ние виж колко лица. Ние ще им освободим пътя на хората да минават. Те децата по собствено желание са тук. Ходите в автомобилите и са дърпотива. Ма ние сме си тук, вие пречите в момента. В момента вие пречите. Да бъдам до Сливен на кафе, примерно. Да, качете се на автомобил. Не искаме пешеш. За здраве, за здраве. Не може. Може, казали. А, може. Ме, давайте добре. Айде. Качете се по автомобил. Ма не ще им с колите, искаме пеша. Ние ви гарантираме, че няма да заставяме тук на магистралата. Е забранено. Добре, на магистралата няма да се кара колело по магистралата. Ние няма да се качваме на магистралата, това не е магистрала. Но подход към магистралата. Е, сега подход ми той... Има ограничение, 40 имат време да реагира. Ме да.
Не, просто това е абсолютно незаконно в момента, което се изпълнява и се изпълнява незаконни заповеди, полицията изпълнява незаконни заповеди за пореден път. За пореден път полицията изпълнява незаконни заповеди. Те да изпълнят някакви снареждане и те. Ама те утре ще останат. Те утре ще протестират, тогава с народа. Не, никой няма да застане с тях. При тях ще им кажа, те са наядени. Ние когато протестирахме за всичко. Те какво правиха в Пирата? Както ви сте решили. Ама да, но ви им казват, че тяхните заплати не са съгласувани. Тях не са съгласувани. Колко ви е заплатата вашата? Кажете честно. Не знаете колко получавате? Не много, аз не си го казвам в лош смисъл. Малка е, нали? Има значение, разбира се, че има значение. Що ми казвате, може да я проверите да видите. Не, аз не казвам, че аз казвам, че е малко, сигурен съм. Ма мои приятели са военни и там ги карат да... Добре, вие не сте доволни от заплатата си, обаче спирате хората, които реално протестират, за да се увеличи вашата заплата. Защото ние това, което искаме, е смяна на системата. Смяна на системата означава изкарване на крадците, които са доказани крадци, които ограбиха България последните 30 години от политическия елит. Тоест да дойдат нови хора, които да се опитат да правят държавата. Ние не искаме да правим подмяна с нова политическа партия. Защото се борим за едно. И нашите заплати ще дигнат, и вашите заплати ще дигнат. Нашия стандарт се качи и вашия се вече. Иначе кой ще стане? Ние няма да ви оставим вас. Като ви кажат, намаляме ви заплати, ще ги държим същите. Когато подигнаха обвинения срещу вашите колеги в Харманли, когато потушиха бунта, което трябваше да се направи, Ние изпратихме адвокати на вашите служители да ги защитят, а не МВР. МВР се обяви срещу вас и започва да повдига обвинения на вашите служители. Ние бяхме тези, които изпратихме адвокати да запомагат на вашите служители в Харманли, а не МВР. Така че както в момента ви използват, така и утре ще ви изплюят и ще ви изхвърлят. По същия начин в момента срещу народа. Ви трябва да покажете малко солидарност, а не бойна готовност срещу народа. Срещу кой сте готовни? Срещу кой е тая бойна готовност в момента? Срещу кой е тая мобилизация? Срещу кой? Братоубийствена мобилизация? Срещу кой? Срещу кой? За какво сте застанали така? Срещу кой са бити? Срещу кой? Срещу малките деца? Срещу жените? Срещу вашите съграждани? Срещу тях ли ще бити? Те ли са престъпниците? А престъпниците как? Защо са на свобода по всичките? Защо всички престъпници са на свобода? Защо в България няма нито един осъден престъпник? Защо няма нито един осъден политик? Не ви ли омръзна да ви използват само срещу народа? Няма ли най-накрая да се пренасочат вашите сили, защото не са малко силите ви? Правилна насока, където трябва да учите. Да предлагате престъпници, защото са 60 000 армия, полицейска армия в България. България трябваше да е най-спокойната държава не в Европа. В целия свят трябваше да бъде най-спокойната държава. А какво се получава? Битова... Всякаква престъпност и накрая мобилизация само срещу народа. Някой или друга ли е така да са ме събирали срещу някоя мафиотска структура? Да са ме събирали ей така срещу някоя организирана група? Не, никога. Само срещу народа ви организират така. Само срещу народа. Защото тези, които трябва вие да ловите, работят за тези, за които ви дават в момента заповедите. Това е самата истина и вие много добре го знаете. Трябва да имате достатъчно воля, доблест, принципи, за да се противопоставим на това заедно, защото ние без вас не можем да направим нищо. Вие сте репресивната сила в държавата, имате оръжието и силата, може да се справите. Това е ясно. Ние сме обикновени хора. Сега им кажи да повторя две думи. Последните ти думи и до там. Полицаите. Да повторят последните ти две думи. Те не са ги чули. Те не са ги чули. Но както и да е. Вие трябва да знаете, че вас ви използват срещу народа. И вие не сте нещо по-различно от този народ. И този народ не е чуш, а е вашия. Вие нали сте българи? Щом сте българи, това е вашия народ. Бойко Борисов им е казал, че им е казал сигурно, че ще ги уволнява и такова, ако не стоят. Те не искат, аз нали виждаш лицата им, те не искат. Но са ги наредили в редица срещу народа. Искат, да. Аз съм да живя в България, ама живя в България. Кой е ръководителя на това нещо? Кой води това нещо в момента? Кой е началника?
Никой няма да каже кой е началника на това нещо. Ние имаме право по закон за МВР да го получим, да получим имената на началника на това нещо. Вие в момента нарушавате закона на МВР и ние искаме просто да научим имената на кой е началника. Има ли началник, няма ли началник, организация има ли или анархия? Ма чакайте, това не е мафиотска структура, това не е Коза Ностра. Няма какво да се крием тука. Това е, вие сте длъжни по закон да кажете, ето този човек ни дава заповедите, говорете с него, ако той промени заповедите, ние ще ги изпълним. Но вие, това срам ли е сега в момента, което демонстрираме? Какво ще правим на тази петолъчка, бе, да ни се смеят хората, си губим времето да играем хорца и такова. Кара ли сега, щом са го решили, няма да тръгнем по тяхната провокация, защото те това искат. Бойко това иска. Вие не разбирате ли, че Бойко това иска? Бойко иска да има сблъсъци, да може легално да използва силата и да потуши протестите, които са за нас, не за нас само. За вас и за нас еднакво. Ние протестираме за вас. Вашето положение не е по-добро от нашето, не може ли да го разберете? Вашето положение е дори едно от най-лошите положения в България. Поставили са в такова положение, че вие да нямате избор, освен да влезете в някакви схеми. Защото такива, тези заплати, които ви дават, са обидно ниски. Обидно ниски. Вие сами не можете да преживяете, камо ли да храните семействата си. Колко семейства се разделиха поради факта, че се дават такива унизително ниски заплати и хората нямат пари да си платят дори тока и се получават скандали и неразбирателства вътре в тези семейства. Колко деца живеят без майки и баща на отделни места поради точно тези причини, че ви дават такива обидно ниски заплати. Вие познавате се един друг, знаете такива случаи, много добре знаете. Знаете, че е истина. Еми. А къде искате да се? Аз съм осъден. Качвайте се на автомобил и се примирате. Аз по-скоро пеша да се. По магистралата ви казах, че пеша е забранено. Знам къде искате. Дай се на автомобилът. Така, приятели, виждате, наемниците на режима са наредени в редица срещу народа, както никога не са нареждали срещу престъпността. Те никога не се занимават с престъпността, тъй като престъпността е тяхно дъщерно образование. Виждате, че полицията е мобилизирана и то до един, на крак с всички, срещу народа. Защото господин Бойко Борисов искал да не го притесняваме на магистралата му, която бил построил, с нашите пари, които ние ще връщаме и които той открадна поне 80% от тях. Затова другата седмица затваряме вече пристанищата и летищата, както бях казал. Повече няма да се занимаваме с магистрали. Другата седмица ще бъде обявено къде се затварят пристанища и летища. Това е положението. Щом магистралите вече не могат да ги затваряме. Ето те искат да те настройват полицията срещу народа. Наредили са ги в редица с цел да стигне до някаква конфронтация, но ние няма да допуснем никога да стигне до тази конфронтация и всичко да свърши. Нашата борба е мирна, като Махатма Ганди, и без оръжие и без сила. Защото да може да продължи дълго време. Ако бързо пригорим в тая борба, няма да можем да продължим и да постигнем крайната си цел. Затова тази седмица няма да успеем да явно да затворим магистралата, но другата седмица ще бъдат организирани блокади на пристанищата и летищата. Това е положението. Отиваме ли? Да. Ай. Сега не можем да тръгнем пеша, ние сме само трима човека. Вече сме само трима. Хора, ние никога няма да допуснем
Аз лично никога няма да допусна да стане конфронтация между полицията и хората. Поради една по обикновена и проста причина, защото ние искаме да постигнем нещо с тези протести, а те искат да ги унищожат точно по този начин. Да надискредитират, че и по този начин. Ние няма да стигне до конфронтация. Така че дори да сте наредени, дори вие да тръгнете да напровокирате, ние няма да тръгнем да провокираме и да стигне до окървавяване на протеста, защото ние не сме за един ден, ние ще протестираме дълго време и няма да прегараме бързо. Така, всеки ден ще е така, до победата. Да живее България. Да живее България. Това е положението. Няма да се бием с полицаите, защото ще прегорим в борбата. Ще дискредитираме и каузата. Няма да стига до такива неща. Но, ето, виждате, блокадата на магистралата. Другата седмица ще ги изненадаме и ще се появим там, където ни очакват. Ще ги изненадаме. Няма да обявяваме повече протести. Всичко ще бъде изпращано на лични съобщения. И мястото и времето на срещата няма да бъдат предварително известни. Така че другата седмица, освен пристанищата и летищата, ще има протести на магистралата, но тези места няма да бъдат обявени. Така, мисля, че каквото можем правим, ще се борим, но няма, както ви и преди казах, ние следваме пътя на Махатма Ганди. Мирната борба без оръжие. Махатма Ганди е успял за 36 години, разбира се, да изгони Британската империя от Индия, от короната й, чрез мирната борба. Това обезоръжава нашите тирани, които не могат легално да използват репресивните си сили, наемниците на режима, така наречената полиция. Виждате, останахме само двама пак. Срещу един зод полиция. И явно сме най-опасните на света престъпници. Ей, престъпник! Виж колко полицаите та пазят. Да. И теб, и ти не са кри. И ти си престъпничка, за двамата са. Не е за мен. Знаеш, това е приятеля. Е, това е приятеля. Виждате, репресивният орган на държавата. Правоприемниците на народната милиция, които са нищо по-различно от нея. Сега, да кажем 5-6 приказки за разделението, на което се получи в Сливен. Сега, какво стана? Миналата седмица дойдох, знаете, правихме протести тук, събрахме доста хора, събединихме с Ямбол, затворихме Лесово и магистралата. И какво се случи после? Едно лице, което съм провъзгласил за водач на протестите, някаква си председателка на някаква партия, какво беше? Единство ли какво беше? Европейско единство. Единна партия. Европейска единна партия. Тя се... Да, разбира се. И което разбрах, че същата партия е някаква дъщерна партия на БСП. Другите кръци, които се облизват в момента и очакват след падането на Бойко, на който стола му се клати с 10 по скалата на Рихтер, и те очакват в момента да могат да вземат властта пак и да крадат на спокойствие, но това няма да се случи и няма да участваме и няма да помагаме на никой в упражнението Стани аз да седна. Кажи, брата, ще ти си от Сливен, ти си местен, трябва, мисля, че говори от ти, защото аз съм така, да ни кажат после, че съм дошъл във вашия град и се разпореждам. Ами мога само на всички съграждани да кажа, че ние сме тук с двамата или там с групата от Ямбол, за да можем да покажем на сливналития, че ние не сме нито провокатори, нито сме хора на Бойко или на БСП-то и тем подобни. Ние сме си просто граждани на град Сливен, искаме и се борим за общата кауза, независими граждани сме, за сваляне на системата. Точно така. Както казах, няма да заменяме старото с друго старо, което е доказано, че не работи. Трябва ни вече нови лица. Не само нова система, трябват ни нови хора.
Защото новата система с старите хора, те ще измислят цаката много бързо. Както ромите много бързо измислиха цаката на кабелите, които са пускали подземно. Всички сте гледали клиповите на едно популярно предаване. Така че ние няма да допуснем това нещо да се случи. Виждате, репресивните сили са там все още, да пазят нас двамата, които с последни останахме, тъй като ние сме доста опасна сган, явно. Явно сме доста опасни. Опасни сме точно така, Бойко, опасни сме, има и го преди това, но не сме опасни в този смисъл, който ти искаш. Опасни сме да те унищожим политически и да станеш, ти вече си политически труп, но да изчезнеш от картата. Искаме целият политически елит, така наречен политически елит, създаден от Държавна сигурност, създаден от кръговите Монтерей, Орион и други подобни, които ограбиха държавата, на които бяха раздадени едни необезпечени, невъзвръщаеми заеми, които станаха кредитни милионери с тях, източиха предприятията по мутрински методи, с техни фирми на входа и на изхода на държавните предприятия, след което ги продадоха като губищи на себе си за по един лев и почнаха да правят милиарди с тях. Това е, така се създаде и българската олигархия. И затова, както казах, ГЕРБ, БСП и другите, всичките са едно. Те са Държавна сигурност, нищо по-различно от едни алчни крадци. Няма социалисти, няма десноцентристи, всичките са розби на Държавна сигурност. Зели го това мегафончето, да. Опа. И така, приятели. Те са другари, да. И са милиционери, точно така, защото полицията е професионалния вариант, а милицията е народна милиция. Така. Ето, виждате, ще преминем през заграждението и ако излезем двамата на магистралата, дали ще направим нещо. Ето. Полицията. Така. Ето ги. Те са чувстват. Те са ги нашите хора, ескорта на чака. Е, те няма да остат. Не, аре, айде, дай бибни им да тръват. Давайте, ще ме изтървич. За всички коли, следвайте по малко. Една патрона го отръпваме. Е, сега, това е, приятели, които трябваше да се каже. В случая виждате, че не успяхме да постигнем нашата цел, но това не е края. Загубихме тая битка, защото бяхме глупави, че обявихме предварително протеста. Другата седмица нищо няма да бъде обявявано предварително. Ще се съберем тайно, чрез лични съобщения и никой няма да знае предварително място, къде ще се събираме. Ще тръгнем и ще спрем просто, без те да знаят. Това е положението. Това беше една провокация към незаконни протести, защото самия израз незаконни протести не съществува в правната доктрина, тъй като протести винаги са законни, бунтовите са незаконни. Протеста, затова е измислен и уведомителен режим, а не разрешителен. Само ги уведомяваш и отиваш. Сега, относно протеста в Сливен, знаете, имаше някакво политическо лице, което раздени протеста и ги закара на петолъчката. Петолъчката да спирали горските камиончета, дето сигурно варят дърва. Не знам защо очуваха на петолъчката, дори доколкото знам, не е била затворена дори петолъчката. Точно това е целта на репресивните наемници, които искат просто да ни изпратят десета глуха и да си пеем песнички там, за да ни пречим на статуквото. Но целта на тези протести е да ни усетят, да ни виждат, да знаят къде сме и да усещат негативите от нашите действия. Тоест, един протест е ефективен само когато се усеща и се чувства от гражданите. В случая, както виждате, ни разрешиха. Какво е петолъчката? Какво да правим на тази петолъчка? Какво да правим на тази? Ще ги чакаме от тази.
И това е. Това е. Днеска не успяхме да постигнем целта си, но. Не, бе, не, бе, как да постигнеш при положение, че. Трябваше да се бием с полицаите. То не е само въпросът, не трябваше да стига до това, защото ако те това целят, те това искаха да противопоставят народа срещу полицията, да стане бой и да има разединение. Но няма да стане. И няма да пригаряме толкова бързо в борбата. Борбата е дълъг процес, дълъг и методичен процес. Затова този процес ще продължи по начините, по които... Няма непревзимаема кола, има грешна стратегия. Точно така. Няма, както го каза, няма непревзимаема кола, има грешна стратегия. И няма да бързаме да пригаряме. За да можем да продължим борбата. Напред, за България. Да живее България и смърт за предателите и долу политическите лица. Не вярвайте на политически лица, проверяйте тези лица, които ви се представят за водачи. Не допускайте нова подмяна, не им помагайте в упражнението стани аз да седна. Целта на тези протести е не да се използва народната енергия за политически пиар, ами да се използва тази народна енергия за промяна на статуквото, за промяна на системата, за изчистване на тези елементи от политическия живот, които са го окупирали от 89-та година до сега и нищо хубаво не се случва. Не, че преди това е било перфектното, но положението, както виждате. Да живее България и няма да се предаваме, защото зад нас е единствено България. България се заминава, българите също напускат държавата, демографският проблем е доста съществен, изчезване на нацията, циганизиране на селата, прокуждане на интелигенцията, както казах, един народ без интелигенция е като човек без глава. Затова в България трудно се случват нещата, защото българският народ е обезглавен, движещата сила на един народ, интелигенцията е няма в България и е изгонена по горбет, където единствено да дири едно нормално живуркане в чужбина, тъй като те не се чувстват на мястото си там. Протестите ще продължат, ще се борим и ще победим накрая. Няма да прегаряме бързо, за да може да продължим борбата. Борбата, както казах, не е за един ден. Това е дълъг и методичен процес. Трябва да има план и да се следва стъпките едно по едно. Трябва да се отсяват предателите и кръците и тези, които искат да се правят пиар с вас. Не помагайте на хора, които са нищо по-различни от тези, които искаме да свалим в момента. Те са абсолютно същите рожби на Държавна сигурност и на Българската комунистическа партия, защото който и да ви казва, че по комунизма България би опаднал, е абсолютна лъжа. България, комунистите си направиха партиите, направиха си бизнесмените, защото всички в България са назначени, никой не е станал, всички са назначени от Държавна сигурност. Включително олигархията, бизнеса, синдикалните организации, неправителствените организации, чак до културата и спорта. Това е, приятели, ще се борим и ще победим накрая. Да живее България и смърт за предателите!